приятели, във връзка с моето обещание към младите хора на град Плевен, сега съм в град Струга, Македония, където договаряме, заедно с други неправителствени организации, осъществяването на връзки между младите хора в Македония и младите хора в град Плевен. Подготвяме няколко международни проекта, по които ще идват млади хора в Македония да се обучават на стаж и след това ще идват македонски младежи в България обратно да върнат визитата в училищата, където ние вече договорихме това нещо. Хората поеха с сърце и душа да приемат нашите младежи и да ги обучат в сферата на туризма, да могат те да се реализират като млади професионалисти. С днешното ни посещение не само посетихме град Струга, но сега ще посетим и други градове от Македония, където ще успеем да договорим обмени между различни младежки организации. Благодаря ви.